Днес, от последния ден на изложението във Франкфурт, нашия колега, лайт инженер Димитър Плачков, ще ни демонстрира опциите на конзолата Диамант на Avolight. Димитър, здравей! Здравейте! Може ли да ни презентираш конзолата? Да, това е най-високия клас конзола на Avolight. Това е най-новия модел. Направена е с идеята за големи шоута, възможно дори стадиони, арени. Едно от най-яките неща, които са вкарали, е T-бара, с който може да си направим пресетна сцена, след което да го прехвърлим в реалността. Тоест имаме визуализатор и реална картина интегрирани. Мастер секция, което е сравнително ново за Avolight, тъй като го имаха най-старите конзоли от типа на Pearl Expert, например, след което просто бяха assignable на фейдери, които на нас ни харесват. Бар с енкодери, по същия начин както Grand TV. Изключително удобна топка за навигация, с скрол около нея, също като в Sapphire Touch, например. Два основни тъчскрин екрана, плюс допълнителни екранчета, на които може да сложим атрибути. Толкова! Страхотна конзола! Супер!